легендарна, митична, величествена, обвита в таинственост, изковала поколения български скиори. Тази писта е запазената марка на Пампорово. Просто стената. Просечена през 50-те години, когато в горната й част са падали лавини под натиска на обичайния за онези времена 4-метров сняг, когато ентусиастите са я тъпкали с ски, а не с снегоотъпкващи машини, нейният профил се развива и през годините, за да добие днешния си уникален вид. Какъвто и скиор да си, винаги изпитваш респект към нея. С наклон в горната част от 65 градуса. Тя се издига точно като непристъпна стена пред погледа ти, когато застанеш в подножието й на Студенец. Стената стана една от пистите домакин на най-престижното зимно спортно събитие в България за 2016 година – Европейската купа по ски за жени, за първи път разделена в Пампорово и Боровец. Слаломът на стената, а гигантският слалом на не по-малко митичната писта Поп Ангелов. Стената отне от самото начало. Всяко едно голямо състезание се започва работата от първия ден на заснежаване до последния ден на старта, когато се свалят всички колови и мрежи и си заминат състезателите. Така че подготовката за Пампорово започна в декември месец, откакто отворихме курорта на 19 декември. Всеки възможен ден на производство на сняг сме го използвали. Както знаете, от началото на сезона до сега е валяло всичко на всичко 3 пъти по 10 на 15 см, което е абсолютно малко за едни такива големи прояви, като Европейска и Световна купа. Като цяло, трасетата бяха перфектни, отзвука от Международната федерация е повече от отлична. За мен пистата е перфектна. Тази година не съм виждал подобна писта. Аз ходя на много състезания от Световната купа. Не съм виждал толкова добре подготвена писта, както и снежни условия. Това е страхотно за състезателите. На фона на безснежието в Европа и България, стената беше в безупречен и световен вид. Писта за слалом, за шампиони. Малко повече за трасето, 190 метра е денивелацията, около 700 метра дългото, 56 врати. Какви предизвикателства поставят това трасе пред състезателките днес? Аз в моята треньорска кариера мога да кажа, че съм запознат с всички слаломни писти в Европа. От ранга на Световна купа и така нататък. И мога да кажа спокойно, че стената в Пампорово е една от най-тежките слаломни писти в Европа. Денивелацията, доколкото изпълни, беше 192 метра. Изключителна наклон горе в стръмната част. 65 градуса. Да. И сега както е с този изкуствен сняг, допълнително затруднява с изключително твърдото трасе, което организаторите са подготвили. Интересното за тази писта е, че победите в тази писта се коват по последната финална част. Не горе в стръмното, а прехода от стръмно в равно, там където компресията натиска състезателите, и в тази равна част идват много уморени и същевременно трябва да бъдат максимално концентрирани, за да могат да победят. Рекорден брой скиорки заявяват участие през 2016 година за надпреварите по трасето от връх Снежанка. Сред 70-те участнички има представителки на Андора, Австрия, Франция, Германия, Великобритания, Италия, Холандия,
Полша, Русия, Швеция, Швейцария, та дори и на далечна Япония. В първото от двете състезания за Европейската купа Пампорово посреща алпийките с прекрасно слънчево, топло и ясно време. Българската национална телевизия излъчва надпреварата с 16 камери на живо от Студенец. Едно прекрасно състезание от страна на организаторите. Едно прекрасно състезание за австрийски отбор, който окупира първите позиции след първия манш, но това още не им гарантира радост и щастие в края на деня. Нека не бърза толкова, защото и Марен Шойот от Норвегия, и Ксения Лопина, защо не Киара Гюер или Кристина Гегер от Швейцария и Германия да направят нещо сериозно и да атакуват първото място във втория манш. Това е на слалома. Всичко е възможно. Очакват ни много напрегнати моменти. Водещата състезателка в шведския тим Ана Свен Ларсон става една от цели 22 жертви в първия манш на пистата Стената. 3 от българките в отбора също не успяват да завършат първия кошмарен манш на състезанието. Между тях попада и най-опитната в български отбор Мария Киркова. Директорът на ски-зоната в Пампорово и дългогодишен национален състезател Валентин Стефанов познава най-добре предизвикателствата на пистата с дължина 700 метра и стръмния профил с денивелация 190 метра. На състезатели от такъв ранг, които не са карали, идват за първи път на ново място, това е нормално първия ден да има повече отпаднали. Това е нормално, защото нито са знаели профила, подценили са условията. Един час свободно каране, което им даваше правилника възможност, не можаха да усетят твърдостта. Беше паднал пак 2 пръста нов сняг, който лъжи, когато са нареди вече слалома и са изхвърли този нов сняг. Отдолу беше абсолютен джамп. Временното класиране. Юлия Грюневелт от отбора на Австрия. Марен Шойот е втора, само на 700 зад австрийката се движи представителката на Норвегия. Трета е Лиза Мария Целер от Австрия. 39 е разликата между нея и лидерката. Виждаме още една австрийка в първата четворка, Катерина Хубер. Ксения Лопина от Русия хвърли бомбата в този първи манш. Рускината е само на 45 от Грюневалд и има всички шансове да направи втория манш много интересен. Последните години аз малко се очудвам на треньорите. Те започнаха да редят такива слаломи, правят едни такива много, клопки, комбинации, които не са специфични. Тази мода, да я наречем, я въведе Анте Костелич. Той започна да прави такива нетипични за един слаломист. Защото един нормален слалом трябва да има ритъм. А те почват да правят както върви в ритъм, да прекъснат този ритъм, да направят някакво такова неспецифично движение или да го вкарат в едни такива комбинации и след това пак да си продължи в ритъма. Но, както видяхме, австрийският треньор си беше наредил и неговите състезатели не завършиха. 49 състезателки ще участват в втория манш на слалома, валиден за Европейската купа. Сред тях ще видим и една българка, момичето, което завърши 43-та след първия манш, Вера Асенова. За съжаление, останалите ни 3 представителки отпаднаха. Падания на Мария Киркова и Михайла Кихайлова горе-долу на идентично място от трасето, както и на Лорита Стоименова, която също не успя да завърши първия манш. Така
Вера Асенова остана единствената ни представителка във втория манш. От общо 71 стартирали, до финала във втория манш стигат едва 24 скиорки. Цели 25 алпийки се сбогуват с мечтите си във втория манш, но пък две от тях ги сбъдват едновременно, защото победата се поделя между швейцарка и рускиня. Киара Гмюер и Ксения Лопина дават едно и също общо време – 1 минута 42 секунди и 10 стотни, а след края на състезанието споделят и едни и същи суперлативи за подготовката на трасето. Но тук всичко е толкова приятно от условията до снега. Пистата много ми допадна. Какво очакваш от утрешното състезание? Същото ли очакваш да се случи? Може би. Би било твърде хубаво, ако спечели. Киара, поздравление и за теб. Каква е тайната на твой успех днес? Да карам бързо. Не, пистата беше добра, запази се въпреки стартовите ми номери, добрия резултат от първи манш, който ме прати твърде назад като стартов номер във втория. Как оценяваш твоето каране днес? Беше приятно, много съм щастлива от начина, по който карах. Пистата бе много приятна, времето хубаво. What do you expect from tomorrow's race? Better performance? По-добре се представиш и мисля да слезна още по-бързо додолу. Състезанието беше перфектно, трудно, много трудно. Пистата е супер предизвикателна, имаше много капани наредени от треньора на немския национален отбор. Първия манш вратите бяха наредени от треньора на австрийците, втория на германците, бяха направили много капани, много опитни състезателки не можаха да се справят, особено в финалната фаза на втория манш, но радостното е, че Вера Асенова успя по брилянтен начин да завърши в топ 20, което е много сериозен успех за 20-годишната ни състезателка. Надявам се с спечелените точки вече да се изкачи по-нагоре в ранг листа, за да може да има по-преден стартов номер. Така че всичко се развива отлично за нас и като организация, и като представяне в самото състезание. Радвам се изключително много, че имаше българска състезателка, която се класира след първите 25, Вера Асенова. Така че това няма как да не бъде стимул и за подрастващите, да не бъде стимул и за всички нас, които сме в този спорт. Изключително радващо е на такова ниво, в което имаше около 30 състезателки, които карат световна купа. Българско момиче да бъде след първите 25. Това е един изключителен успех. Много съм доволна от класирането в Пампорово. Може би не очаквах чак такова класиране. Бяхме добре подготвени, но не очаквах на първото ми състезание за Европейска купа да успея да хвана точки. Когато има кой да те подкрепя и чуваш всичките тези хора, които са дошли да викат, е много приятно. Всъщност първоначално аз не знаех точно на кое място съм. Не знаех, че толкова много момичета не са успели да стигнат до финала. И след това, като разбрах, бях много щастлива от класирането. Може би има някои технически елементи още, които трябва да се оправят и в слалома, и в гигантския слалом, както и може би напрежението по време на състезанието да не бъде чак толкова голямо.
На трибуната е и единствената олимпийска шампионка на България в белите спортове – Екатерина Дафовска. На 9 февруари, първи от двата състезателни дни, тя празнува годишнината от олимпийската си титла на биатлон в дисциплината 15 км от Нагано 98. Друг много тежък момент, който по традиция се явява в Пампорово, поне един от двата състезателни дни, това е лошото време, което не ни задмина и този път. И начинът да се справим с лошо време в един от двата състезателни дни е единствено да разчитаме на технически екип, който е на трасето, който трябва да направи обикновено чудеса, за да се справи с силен снеговалеж. С мъгла, разбира се, няма как да се справи. Тя също доста често се появява, не един и два пъти до момента по време на състезателни дни. Във втория състезателен ден от Пампорово 2016 времето обръща гръб на домакините, но те са се подготвили за това. Направо към трасето, господин Киряков, какви са условия, колко по-трудни ще са условията днес за скиорките? Условията са перфектни. Просто за такива условия си мечтая един всеки скиор от световния елит, така че не виждам да има оплакване от пистата. Пистата е перфектно подредена, трасето е достатъчно сложно, за да може да се проведе тази Европейска купа и да видим кои ще победат. Разбира се, винаги най-добрите, тези, които са най-подготвени. И дай Боже, вече крайно време България да излезне на световния подиум и поне в десятката да имаме едно момиче и един от мъжете. 61 врати обаче имаме, за разлика с вчерашните 56. Днес има 5 повече. Освен това видяхте Стефан Георгиев, треньорът на националния отбор, е подредил трасето, така че се надяваме българските момичета наистина да карат добре. Виждаме отново една конфигурация, която започва с много стръмна част, която включва няколко много затворени врати. Там ще има сериозни закантвания. Брутални метеорологични условия направиха изключително труден първия манш на слалома в Пампорово. Стартът с валиден за Европейската купа се провежда при гъста мъгла, обилен снеговалеж и силен вятър. Тези три много вредни за ските условия направиха състезанието супер интересно. Страхотно каране за швейцарката Киара Гмуер, която спря хронометъра на 52 секунди и 23 стотни, но тя започна състезанието с трети стартов номер, а след нея времето се развали. Катарина Галхубер завърши на втора позиция, а тройката затваря немкинята Кристина Гайгер. Мария, изключително тежки условия, особено за твоя стартов номер и за момичетата около теб. Какво се случи горе? Ами,
Аз лично не се оплаквам, тежко е, това е нашия спорт, така сме си го избрали. Имаше мъгла, но терена беше добър. Да, не беше като за първи номер, но беше добър. Аз просто, така да се каже, имах малък шанс, явно ме преследва вече 2 дни. Вчера ми откачи ската, днес ми хвана кол. Тези неща в спорта не можеш да ги прецениш, това просто се случва. Единственото, което е хубаво, че имаме отново такъв голям форум в България и всички са много доволни от организацията, тъй като виждате, въпреки времето се полагат доста усилия, за да се поддържа пистата. И също така искам да поздравя всички, които се трудят и най-вече вчера Вера за нейния кораж, за това, че при толкова отпаднали се стегна и финишира. И така записа едно добро класиране. Продължаваме днес да видим какво ще стане втория манш и след това към следващите старта. От 73 заявили участие успяха да финишират само 48, включително една българка, Михаела Кехайова, която ще бъде нашият представител във втория манш, който започва в 12:30. Най-добре в тежката обстановка през втория ден се ориентира Ана Свен Ларсон от Швеция. 24-годишната скиорка финишира 9-та след първия манш, но с изключително второ спускане триумфира. Втора само на 500 от секундата остава Киара Гмюер от Швейцария. В тези условия, да, трудно е, но ние сме свикнали, защото ние тренираме в тези условия. Какво мислиш за стартовете в Боровец, които предстоят? Може би няма да бъдат толкова добри, колкото последните ми 2 дни, но все пак аз ще опитам да дам най-добро от себе си. Ще видим. Ти си победителя днес, какви са ти очакванията за следващите състезания в Боровец, на гигантски слалом? Да, гледам напред към предстоящите 2 гигантски слаломи. Ще питам да дам най-доброто от себе си и наистина да изживея отново добри дни. Благодариме на всички състезателки, които наистина показаха невероятни усилия, но се спуснаха на предел на своите възможности. Вие видяхте много тежка конкуренция. Видяхте, че момичето от Швеция, тя е топ 20 на света. Победителката днеска няма какво да говорим. Състезанието беше на много високо ниво. Световна купа, всеки иска да вземе световна купа, но за да стигнеш до световна купа, разбира се, трябва да минеш не само през държавните първенства, през няколко европейски купи, не 1, 2 и 3 вероятно. Традицията показва, че тук, на писта стената, изгряват бъдещи големи имена. Голямата гордост на местните обаче е фактът, че победителят от Европейската купа по ски при мъжете през 2012 година в Пампорово Хенрик Кристофершен спечели през 2016 световната купа в слалома, превръщайки се в главния опонент на австрийската легенда Марсел Хиршер за големия кристален глобус. На нас ни липсва състезатели от европейски ранг да влизат в първата десятка на Европейската купа. Не еднократно, трябва да влизат постоянно и най-малкото състезатели, които да се въртят в първата 30-ца на Световната купа. Това е единственото условие, което нас спира. За щастие през последните години успяхме да развием и сноуборда доста добре като дисциплина в нашия курорт. И сме изключително щастливи, че през последните 2-3 години успяхме да направим едни много големи международни състезания в Пампорово. Едното от което специално миналата година беше гвоздия на сезона, Пампорово Freestyle Open. Спомнете си, това бяха едни мащабни скокове от по 20 метра,
височина, едно невероятно изживяване, невероятни кадри на живо предавани по БНТ, които имаха един много голям и широк отзвук в света на сноуборда в цяла Европа. Слоупстайл е една олимпийска дисциплина вече, изключително атрактивна и интересна за младите хора, още повече за гледане по телевизия. Спирка Пампорово на Европейската купа за жени през 2016 година отминава. Само след 2 дни 70-те алпийки ще стартират гигантския слалом на нова българска спирка Боровец. За 10-та поредна година двата курорта заедно с Банско правят така, че България да е успешен домакин на стартове от световната или европейската купа. Всеки по своя начин, с малки, но безценни крачки за големия скок, с който България през последните години намира място на картата на световните и европейски ски.